Здравейте и добре дошли в моя канал и в новото видео. Днес реших да ви покажа какво е положението във формата ми след 2 месеца без тренировки с тежести във фитнеса. За тези от вас, които не знаят за какво говоря, прекарах инфекциозна мононуклеоза и поради тази причина бях извън залата, като за повече информация относно това, може да изгледате видеото ми и защо спирам да тренирам. Там обяснявам по-подробно за какво става въпрос. Както видяхте, тази сутрин бях 56,7 кг. И в момента виждате начина, по който изглеждам сега. Забележима е загубата на мускулна маса и лекото омазняване. По принцип, когато чух, че не трябва да тренирам и да се натоварвам за толкова дълъг период от време, което официално е и най-дългия ми период без тренировки, то доста се стреснах и демотивирах в началото. Помислих за момент как ще стана страшно мазна, ще загубя огромно количество мускулна маса и няма да изглеждам никак добре. Но ето, че не е толкова страшно и този период отмина и вече от около 10 дни съм официално обратно в тренировките с тежести. Не забравяйте, че здравето е на първо място и дори да ви се налага поради здравословни проблеми да спрете да тренирате за даден период, то не се плашете и не го мислете чак толкова много, защото е най-важно първо да се възстановите напълно, а след това с правилна тренировъчна за вас програма и правилно хранене ще влезете във форма. Сега ще си направя бърза закуска от овесени ядки, протеин на прах и топла вода, след което се приготвям и запътвам към фитнеса за тренировка, където ще продължа да ви споделям. Последният ми преглед при хематолога беше преди месец и мина доста добре. Направихме нови изследвания и ми казаха да изчакам още месец и тогава да започна да тренирам отново. През декември профилактично ще отида на нов преглед, за да направим нови изследвания и вече финално да видим резултатите, свързани с тази инфекция. Относно завръщането в залата, започнах, разбира се, с леки тренировки и леки килограми, за да не се натоварвам от начало прекалено много и да не дойде като стрес за тялото. В момента бих казала, че все още не давам максимума от себе си, а по-скоро го карам по-плавно и постепенно вдигам тежестта. Няма сега да говоря насочено за тренировъчната ми програма, тъй като съм с нова такава, която все още тествам и все още изчистваме формата на изпълнение на всяко упражнение. Отново тренирам 4 пъти в седмицата и за сега се чувствам страхотно. Супер зареждащо е да тренираш сериозно и го оценявам доста повече, когато съм имала толкова дълъг период извън залата. Целта ми в момента е да възвърна загубената мускулна маса и в същото време да изчистя малко подкожните мазнини, които са се натрупали от повечкото хапване. Това се нарича рекомпозиция. Ще ви държа в течение как се движа и ще сравним формата след няколко месеца. През тези 2 месеца, в които не тренирах, се храних интуитивно и не съм изчислявала калории и макронутриенти. Сега, когато искам да съм по-стриктна, отново започнах, защото не веднъж съм ви казвала, че това работи отлично за мен и моите цели. Държи ме отговорна и по-мотивирана. Важно е да знаете как става това, за да имате базови познания за това какво съдържа дадена храна. Може да изгледате плейлистата Основи на храненето в канала ми, ако все още не сте, от която ще научите най-важните и основни неща, свързани с храненето. Вярвам, че ще ви бъде изключително полезно, като линк ще има долу в описанието под това видео или ще ви излезе плейлистата на екрана горе в дясно. Освен тренировките, започнах да се връщам и по-сериозно към стречинга, защото за 2 месеца мога да ви кажа, че се чувствам като пълно дърво. Преди можех да правя шпагат почти без проблем. Сега съм може би на половината на шпагата и това никак не ми харесва. Сигурно се чувствах много по-добре, когато бях по-мобилна и това ми помагаше много и в тренировките. Затова се заемам с постоянстване и в това, за да мога да си възвърна мобилността и гъвкавостта, която имах. А ти какво си приготвяш? Ще приготвя много-много вкусни сандвичи. Ох, и аз искам такъв сандвич. За мен ще има ли? Не. Така, сложих да се вари киноа и сипах цялото пакетче, което беше останало, около 80 грама, за да мога да направя повече и за по-късно също да има салата, защото ще направя салата с спанак и киноа. Ще видите какво друго ще сложа и също така тук ще разбъркам 3 цели яйца с около 30 грама настъргана моцарела. Ще сложа малко сол. И Ради ми остави сандвичата наистина. Много е вкусен този сандвич. С извара вътре. Така, добре, започвам да правя омлет. Музиката.
омлета вече е готов, като сега ще сложа дресинг. Използвам просто оцет, малко зехтин, може би около 5 грама. Даже за да сме сигурни, ще го претеля. Е около 2, 3, 4, ето 5 грама. Сега ще сложа, не го слагам всеки път, но имаме сос от нар, нещо, което лично на мен много ми харесва, защото моята майка почти винаги на салатата си слага сос от нар. Много ѝ харесва, то наистина си е много вкусно като комбинация с салатите. Тук също... А смяташ ли го? Еми да, ето. Браво. 10 грама, малко само. Аз виждам 15, не 10. Не, то първо беше 5 от другото. А, я само да видя какви... И стойност има този сос от нашата. Въглехидрати. За 100 грама, 75 грама въглехидрати. Мазни е 0,08 протеин. Еми, да, трябва да се внимава, защото, примерно, майка ми, ако знаеш колко се слага, цялата салата, половината отиде. И сега я разбърквам. По принцип, добавила съм и сиренце вътре. Пак става много яко. Може и котич, може и извара. Размери си хубаво. Започвам да хапвам, като след това трябва да вляза да се изкъпя, да се оправя. И Ради ще ме закара на преглед при дерматолог. Малко по-късно ще ви разкажа за това, но може би се досещате защо ще ходя на дерматолог. Като виждате кожата на лицето ми, как изглежда, нещо нетипично и не е толкова срещано при мен. Като след прегледа направо ще се включа, ще ви разкажа малко повече за това. Ще хапна и ето това барче с двоен шоколад, едно от любимите ми, и искам да ви покажа няколко продукта от новата ни пратка от Jim Beam, които са на тяхната подмарка Vana Vita и предлагат предимно веган продукти. Това са биокакаови зърна. А това е бадемово брашно, това е биокиноа, а това е паста от форми, нещо много интересно. Тя си е на Jim Beam. Тук имаме джинджер паудър. Така, това са стойностите. Честно казано, не знам за какво ще го използвам все още. Ще разуча, ще прочета, просто ми беше наистина интересно. А това е кокосова захар. Пропуснах ето тези био-веган протеинови барчета отново на Vana Vita с черешка. Ради много ги харесва. На мен също ми допадат, но не мога да кажа, че ми допадат повече от ето тези. В момента в уебсайта им тече Black Friday разпродажба и може да се възползвате от намаленията. Линк към уебсайта им ще има долу в описанието под видеото, както винаги. Премина прегледа ми. Между другото бях при доктор Шеф. Казвам го, защото много от вас ме питат и също така знам, че ще ме питате в коментарите. Имам препоръка за нея. Не е спонсорирано. Здрасти, Ради. Платила съм си, за да бъда при нея. Като ето сега може да видите кожата ми изцяло без грим и на така пряка дневна светлина как изглежда. Като цяло имам не толкова много пъпчици, колкото вече останали като петънца от самите пъпки. Преди две седмици пъпките бяха... Да, преди две седмици бяха по-зле пъпките. Сега наистина са по-добре, но това, което тя ми изписа като нови неща, защото аз бях ходила в началото на годината при нея, общото продължавам си със същата козметика, но ми е изписала и антибиотик и също така още един крем. И най-гадното е, че тъкмо си купих нов фондю тен и се изфуках в Инстаграм, че е на Dior и нямам търпение да го пробвам. Даже ти беше смен, когато си го купих. И сега тя ми каза, че трябва да си взема нов фондю тен на съвсем различни марки, за да може да не ми пречи на акнето. Който е дерматологичен. Еми да, води се такъв на Виши или Ларош. Нали, казвам го, защото това са може би двете марки, които ги предлагат, и сега ще ходя до някоя аптека, за да си взема всичко това. След което аз ще се видя с приятелката на брат ми, тук на НДК, Витушка. Ради отива по задачи. Миличкия ми остава самичък. Вижте го, че си тъпер ческа. Много си хубав. Благодаря. Не се представяйте, всичко е наред иначе. С състоянието ми. Просто трябва да се лекува това нещо. И между другото, аз си показах една снимка как е била кожата ми лятото. И тя каза, че... И аз си казах в Бургас, а края на лятото идваме тук в София.
И това със сигурност има влияние от мръсния въздух, като цяло смяната на климата също. Та, какво? Аз мога да кажа, че като се приберем да живеем в София, есента и зимата и почва да ми пада косата. А също, но и да ми излизат и пъпки. Лятото спира да ми пада косата, да, при мен също. София и се почва. И затова съм останал не с много коса, но... Не, много си хубав сега, особено. Да, сега като съм постриган. Много хубаво, да. Но какъв е извода? Да живеем в Бургас. Да. Защото тук въздух е по-мърз. Имаме да живеем на морето, след една година. Но да, общо взето нямам търпение да се оправи това нещо. Ще ви държа в течение, защото винаги съм била с чиста кожа. Знаете, по видеята ми сте ме виждали по снимки. И сега просто ми е малко некомфортно. Но важното е, че не ми пука. И си излизам без грим. Айде, разделяме се и ще се видим до вечера, когато се приберам. Айде! Чао! Съм вкъщи и си сложих да се приготвя 50 грама ориз в сурово състояние и тук пилешко месо от бут, около 250 грама сурово състояние. Всичко е готово, ето пилешкото, ориза и малко краставичка, като се налага да го сложа в кутийка, защото ще хапвам навън или по-скоро докато пътуваме, защото с Ради излизаме. Така че ще приключвам и този влог до тук. Надявам се да ви е било интересно и влогът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да цъкнете палец нагоре и да се абонирате за моят канал, тъй като наистина сме много близо до 100 000 абоната и много бих искала до края на годината, ако можем да станем 100 000 в този YouTube канал. Ще съм ви благодарна. Ако имате някакви въпроси към мен, може да ги зададете в коментар и ще се видим съвсем скоро в следващото видео. И не забравяйте да се абонирате за семейния ни канал, където сме по-активни. Линк ще има до описанието под това видео. До скоро!